Здравейте, приятели! Аз съм Радост Тодорова. Надявам се, че сте добре. Надявам се, че сте щастливи. Добре дошли в моя канал! Може би вече сте забелязали, че приличам на измита чиния. Това е защото имам единствено и само фондютен върху себе си. Защото днес ще си играем с ето тази палитра. Това е най-новата палитра на Sephora. Всъщност от коледната им колекция. Също така е и най-голямата им палитра, тъй като те имат още една, която е по-малка. Тази съдържа цели 130 компонента. И забележете, цената й е 80-84 4 лева, мисля, че беше. В палитрата можем да открием не само сенки за очи, вътре има хайлайтери, има бронзанти, ружове, има също така, което от мен доста ме впечатли, цветни очни линии. Ето ги цветовете, можете да ги видите малко по-отблизо. Има гланцове, има и сенки за вежди. Разбира се, отстрани са сенките за очи, има доста и най-различни цветове, както от по-натурални розовеникави, кафеникави, така има и жълто, синьо, зелено, бронзово, златно, сребърно. Въобще тази палитра е много богата. Само фактът, че съдържа цели 130 компонента я прави достатъчно пълна. Сега ще изпробваме тази палитра. Ще си направя цялостен грим с нея, тъй като тя съдържа всички компоненти, освен фондютена и спиралата, за цялостен грим. И ще разберем дали е качествена и дали въобще се струва да дадете 80 лева. Отваряме палитрата. Опа. Ето я. Найлони, найлони, найлони. Найлони. Ето така изглежда палитрата. По-близо ще ви я покажа. Ето така изглежда палитрата, разтворена от всякъде. Ето ги сенките тук отстрани. Имаме тъмни сенки, имаме доста по-земни, по-натурални сенки, имаме бяло, имаме черно, което ми е много интересно да изпробвам, защото, както знаете, от черното се вижда наситеността и пигментацията. Ако черното не е достатъчно пигментирано, какво остава за другите цветове? Тук обаче имаме малко по-различни цветове, ето можете да ги видите. Имаме жълто, имаме зелено, имаме синьо. Какво е това на камерата ми? Защо? Защо ми е мръсна камерата? Не, няма да започвам от начало. Както вече казах, аз съм подготвила своето лице, вече съм си сложила основа, фондютен, също съм си сложила и коректор, тъй като вътре в палитрата нямаме коректори. И дори съм си сложила праймер, който е специално за сенки, за да не кажете после, ама ти не го нанесе правилно. Да, не съм професионален гримьор, но съм виждала доста професионални гримьори как работят, научила съм няколко трикчета от тях и знам, че истинската пигментация на сенките може да се разбере само единствено ако те са нанесени правилно, с четка, не с пръст и върху праймер. Сега започвам да се гримирам по реда, по който обикновено се гримирам. Първото нещо, което правя, е да скулптурирам лицето си. Използвам четка номер 24, която е с два края, отново на Sephora. Това е любимата ми четка, защото е много мека, тъй като е с изкуствен косъм, не задържа много бактерии в себе си. Имаме 3 цвята бронзанти. Мисля да използвам този, защото както виждате аз съм доста бяла. Не ми трябва кой знае колко тъмен бронзант. Да видим. На пръв поглед мога да кажа, че това може би е перфектният цвят за мен. Нито твърде светъл, нито твърде тъмен. Обичам да си слагам и отдолу от бронзанта, за да контурирам лицето си от всички страни. Доста съм доволна, честно казано. Да, преминаваме нататък към ружовете. Тук вече имаме малко по-голям избор. Имаме прасковени цветове, имаме розови цветове, имаме и малко по-бежави към кафяво цветове. Не мога точно да ги определя. Мисля да заложа на тези.
Ето вижте, когато си взема с четката от тях, не се трошат въобще. Не падат абсолютно никакви прашинки. Аз обичам да си нанасям ружа ето в тази част по ябълката и нагоре малко като хайлайтер. Да видим какво ще се получи. Видя ли си изобщо нещо? Не съм сигурна, че въобще се получава нещо. Ето го цвета. Да. Не са най-пигментираните ружове на света. Мисля, че ми допада. Какво мислите? Продължаваме с хайлайтерите. Тук отново имаме 3 опции. Чисто белия. Този, който е леко златист. И този, който е малко по-студен тон, по-свещ. Мисля да избера златистия. Отново с четката на Sephora номер 204, само че от другата страна. Тази, която е за хайлайтер. Взимаме си този, който е златистия. По мое мнение е златист, може въобще да не е златист. Ще използвам това огледалце, да видим дали ще ми свърши работа. Въобще не очаквах да е толкова добре пигментиран и май малко прекалих върху четката, но... Вау! Хайлайтера си струва. Ако трябва да разделя грима на процентно съотношение, може би 50% разбира се отиват за спиралата, 30% отиват за контурирането на лицето, даже бих казала 40% отиват за контурирането на лицето, защото аз, както съм ви казвала, доста често мога да мина и без абсолютно никакви сенки, така че на тях ще им оставят 3%. Вместо сенки си слагам от бронзанта ето по този начин, а пък хайлайтера отгоре и то става като сянка. А всъщност използвам контуриране на самото лице и останалите, колко останах? 7% за червилото. Това е моето процентно съотношение. Вие какво мислите? Съгласни ли сте с него? Може би доста от вас обичат повече червила, не знам. Мисля, че оцелих джакпота с тази палитра. Продължаваме натам. Следващата стъпка е очната линия. Сега, изправена съм пред дилема. За първи път държа в ръцете си цветна очна линия. Никога не съм си позволявала да си купя такава, съответно не съм си и слагала. Мисля, че на снимки ми се е случвало няколко пъти и винаги така съм гледала себе си в огледалото доста с недоверие, бих казала. Но не знам защо сега ми се иска да... Вау! Доста пигментирана изглежда. Вижда ли се? Мисля да пробвам синя. Да пробвам ли синя и да направим някакъв цветен грим с тези, които са цветните от тази страна. Изкушавам се. Ами хайде ще пробваме синя там. Използвам четката на Bobbi Brown, която е Ultra Precise. Precise ли беше? Precise. Доста е кремообразно. Така. Молете се за мен. Дами и господа, невъзможното току-що се случи. Имам синя очна линия върху окото си. Боря се с живота като един истински професионалист. Пикасо. Въобще не знам какво правя. Много съм доволна. Следващия компонент от палитрата, това са сенките за вежди. Разбира се, аз ще използвам най-тъмният цвят, който е почти черно, тъмно кафяво е. Въпреки че имам микроблейдинг, обичам да си попълвам вежите, тъй като той вече е на една година и ето тук в тази част е леко изсветлял, както сами може да видите. Вече направихме и веждите. Готови сме да преминем към сенките. Това, което ми е много интересно. Исках да изпробвам черния им нюанс, който се намира ето тук.
с лявата страна, но с тази синя очна линия мисля, че няма да бъде много подходящо да нанеса черен цвят, защото просто ще я скрием. Може би ще изпробвам черния цвят върху ръката си. Ето, взех си доста черно върху четката и сега ще изпробваме ето тук. Доволна съм. Използвам четките на Sephora. Това са четките им, които са за очи. Първоначално смятам да контурирам с... Нямам никаква представа какво правя, но ще се опитам да контурирам ето с този цвят. Пожелайте ми късмет. Контурирали сме абсолютно олигофренски, но просто искам да ви го покажа малко по-отблизо. Сега с по-голяма четка трябва да бленднем това нещо. Мисля да използвам ето този цвят. Искам да ви покажа разликата между бленднатото око и това, което е само контурирано. Ето, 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 ето. Мисля да стана гримьорка. Ето тази зона, която е светлата, все още нямаме абсолютно никаква сянка. Тук ще сложа жълто, защото искам да видя колко всъщност е наситено жълтото. Много върху четката изглежда доста красиво. Държа да ви го покажа. Много красиво изглежда върху четката. Да видим как ще изглежда и върху клипача ми. Къде си? Едва го виждам. Видяла съм един трик с сетинг спрей. Си мокрим четката. След което с мокра четка взимаме от цвета и нанасяме върху окото. Да видим дали ще се получи. Добре, не съм доволна от това жълто. До тук всичко беше перфектно в палитрата. Жълтото не е много жълто. Нанесли сме си жълтото. Ето тук в началото на окото ми се иска да нанеса някакъв светъл цвят, който да е блестящ, за да изпъкне окото, да изпъкнат цветовете, които сме нанесли до този момент. Също така ще го сложим и под веждата. От него ще сложа и ето тук. Също и върху носленцето. Искам да използвам още някакъв цвят, освен синьо, жълто и бордо. Искам и се отдолу също да има някакъв различен цвят, за да е доста цветен нашия грим. Ще използвам лилаво, много обичам лилаво, това е един от любимите ми цветове. Ето тук имаме два нюанса на лилавото. Ще използвам по-тъмния нюанс с една плоска четка. Много обичам такива плоски четки, защото ми е изключително лесно да работя с тях. В моменти като този забелязвам, че това око е малко по-различно от това, отгоре при опушването. Затова ще добавя малко повече от тази страна. При грима хубавото е, че няма правилно и няма грешно. Всичко е такова, каквото ви харесва на вас. Можете да правите абсолютно всичко с очите си, с лицето си. Стига, разбира се, вие да се харесвате и да се чувствате добре. Аз съм се виждала с всякакъв грим и може би нищо няма да ме очуди, както и да се гримирам. Но има хора, които не биха изпробвали такъв тип грим. Аз може би всъщност съм една от тях, в ежедневието си говоря. На снимки не е проблем, но когато се налага да се гримираш за някакво събитие, просто малко хора прибягват до такъв смел вид, до такава смела визия. Признавам си, аз може би не би го направила, ако не беше сега момента, в който тествам палитрата. Наистина не очаквах резултата да бъде чак толкова добър. Поне аз си се харесвам.
Надявам се и вие. Всъщност напишете ми в коментарите, разбира се, накрая, след като видите цялостния грим, дали ви харесва, дали ви допада. Сега трябва да изберем червило, което да е подходящо за този грим. Може да опитаме и ето този цвят, защото той доста се доближава до контура на нашите очи, това, което аз наричам бордо. Всъщност той е леко кафеникаво. Съм много сигурна. Това червило е малко оранжево. Бих казала, че въобще не се отива на визията ни. Но имам идея. Изчакайте. Това червило не отива на нашата визия, както сами може да забележите. Приличам на... Ще добавим още един цвят във вътрешността на устните, за да направим някакъв омбре ефект. Ще използвам ето този цвят, ето тук, тъмния, и ще нанеса в средата на устните. Ето още един пример, че в грима няма правила. Мисля, че се получи сладко. Сега е време за любимата ми стъпка, именно спиралата. Аз ще използвам своята любима спирала, тъй като в палитрата няма такава. Too Faced Better Than Sex. Ето я, показвала съм ви я вече не веднъж. Извиваме си миглите с уреда за мъчение. И нанасяме спиралата. Виждате ли? 50% са си 50%. Когато има спирала и от долната страна, вие подчертавате цялостната форма на окото. Ще завърша грима с един сетинг спрей. Как е сетинг спрей на български? Топиращ спрей. Ще завършим грима с фиксиращ спрей. Нашият грим е готов. Аз лично съм много доволна от резултатите. Не знам вие какво мислите по въпроса. Относно палитрата, мисля, че на 100% си заслужава да дадете 80 лева за 130 компонента. Да, може жълтото да не е достатъчно пигментирано, но има достатъчно други неща, които си струват, като червилата, например, изключително много ми харесват, защото са доста пигментирани. Освен това не са от тези червила, които ги усещате докато говорите. Не знам дали ви се е случвало, ако прекалите с гланца, например, докато говорите и устните ви залепват. Мисля, че гримът ми харесва и може би ще си го направя и друг път. Напишете ми долу в коментарите дали ви харесва това, което създадох. Това видео не е спонсорирано, 100% реално мнение. Одобрявам палитрата с две ръце. Благодаря ви, че гледахте моето видео. Ако имате някакви въпроси, долу в коментарите. Дайте ми палец нагоре, ако искате да видите още видеа свързани с грим. На мен ми е доста интересно да ги правя, забавлявам се. Надявам се и на вас да ви е интересно и разбира се, надявам се да ви бъде полезно. И не забравяйте, какъвто и грим да имате отвън, най-важно е как се чувствате, защото красотата на всеки човек извира отвътре. Чао от мен!